Краплеца, бе. Нищо не се вижда, нищо. Кой ля, аз съм скър? Тя светлината се къде отиде? Нищо не се вижда. За какво те пре? За какво те пре? Защото не е на таса. Трябваше отгоре да му сложиш шанс. Отгоре, за какво? На пето! Как се доближае? А? Се доближае! Как се доближае, Ники? С ключето триве на... Къде той? Ай, не карай го така. Как нагоре можеш? Санди, извади ми телефон. Този джоб. Този тук. Ей, хора да преживяли, ще се чудя, от мене, бе, ще ми удари се, ангината. Монката шарите топ. Монката шарите топ. Какво означава той най-отгоре, бе, най-отгоре? Нищо не се скрива, брате. Не, изобщо. Дали ги повече падне? Някаква светлинка само и толкова. Спирам го, няма смисъл. Чуде? Чуде? Спирам го.